Преди да започна с това видео, искам да кажа на любителите на книги, че в Озон.бг се провежда онлайн панаир на книгата, като може да намерите вашата любима книга с отстъпки от 10 до 70%. Освен това, ако използвате карта Visa за закупуването на книга, ще получите допълнителни 20% отстъпка. За жалост, нашият промокод пакта не работи, но вие все пак може да го използвате, понеже по този начин ще помогнете на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Need for Speed Payback. Както виждате, закупил съм една нова кола, а именно това е Porsche 911, което е за драг рейсове. Като говорим за драг рейсове, нека започнем първо с тях. Знаете, от днес отключваме новите лиги, тъй че ще се запознаем с нови хора. Митко Василев, what? Ха-ха! Сериозно ли, това е българско име? Брей. Така... да видим този Митко какво ще предложи като трудност. Започваме и първото състезание. Това е БМВ. Добре, да те видим. Queen. О, перфект старт. Ще те скъсам, приятелче. Или приятелко. Чакайте, не гледам пътя. Малко закъснях. Олелев на срещното. 300 и нещо. И тук се забавих. Паднах на 250. Еми, няма значение. Скъсах го. Да видим какво ще направим втори рунд. Отново перфектен старт. Ако можеше някой друг да ми преключва, аз да гледам пътя. Че така малко трудно. И пътя да гледам и да превключвам. Пък и тук и завой. Оу! Чакайте, пак се надянах в черния път. Ех, няма що. Не искам поне веднъж да се вкарвам в него, за да видя наистина колко ще го взема. Ау! Това го загубих. Заради тази катастрофа. Еми, приключихме го. Този път го взех за най-добро време, с цели 5 секунди преднина. Без финиш тайм, да, както ви казах. И вземаме кинти и всичко останало. Имам 460 хиляди. Турбо с нитро. Няма да го използвам, така че дайте да го сложим тук. Започваме и с спринт рейсовете, само че преди това трябва да си сменим колата, а аз, моето Nissan, че му направих толкова як тунинг, че както видяхте, в момента е 1002 коня. Така. Само с един човек ли ще се състезавам? Едно в едно. Брей. Аз съм най-отпред. Не мога да повярвам. А, чакай бе, къде са тези? Защо си повярвах? Може да видите GTA-а, колко як тунинг съм му направил. Отзад спойлера, скърта ще ви покажа, отстрани, освен това и предният капак. Абе, доста тунинг му направих, 362 ниво е, така че да се надяваме, че ще си е заслужавал. И сега да ги скъсам. Нещо от тези обаче се правят и ме дърпат за момента. Ей, приятели! Я да си гледате работата. Бай-бай! 357! Леле, това чудо лети направо. Нека ви покажа отстрани. То не се вижда абсолютно нищо от тази скорост. Всичко е просто размазано. Сега като включим и нитрото. Улеле! 370! Това е моя кола, не друга. Защото преди време бях карал една друга, която 300 и нещо разви, но не беше моя. Освен това, за хората, които не знаят, днес направих първият си стрим в YouTube. Трябваше да стримам на Fortnite, обаче понеже серверите бяха даун, се наложи да играя малко FIFA, след което минахме към The Forest и там направих доста промени по убежището си, така че следващия път да не бъдете изненадани, още сега ви казвам. Освен това, хората, които са гледали стрима, знаят на какво ще бъде клипа днес, понеже им казах. Тъй че ако искате другия път и вие да разберете някакви подобни детайли, може и вие да дойдете на стрима. За момента нямам график, но искам да кажа, че всеки път, когато стримвам, ще стримвам на различна игра, така че да не бъде постоянно еднакво. Естествено ще има и GTA, само че трябва да видя кога ще го вместя. Като петъците реших да стримвам на Fortnite поне за момента, но просто днес нямах късмет да я играя. Алеле! Абе! Аз чак сега забелязах, мога да мина от тук. Чак сега забелязах колко километра е това състезание и се оказа наистина дълго. Обиколка на света, вау, започвах от града, а тези толкова изостават, че тунинга ми малко е прекален според мен. Не е трябвало да я правя толкова мощна. Той ми пишеше рекоменде 360 левел, а аз я направих 362 и боже мили, направил съм го звяр, наистина звяр. Така, обаче нещо в дрифтинга е зле в момента, понеже съм му направил спирачките малко по-слаби и трудно лови понякога. Може би сте го видяли в някои от завоите. Така, виждате, че не се върти в момента толкова много, колкото преди. Но няма значение, на нас ни трябва скорост. Ще му свикнем на той. От километра бе, 15. Оле мале, много бе. Аз ще заспя. Мога да отида да се изготвя нещо, даже за закуска. Утре сутринта като стана. Еха, колко дълъг тунел. Не си спомням да съм минавал тук. Алеле, трябва да натисна спирачката до дъно, за да успея да завия. О, чакай! Взех чекпоинта. Защо само тук можеше да мина, бе? Би трябвало да може и отдолу. Аз това исках да направя, обаче чекпоинта друго ми каза. Добре, че колата ми е по-бърза, че да го минавам той по-бързо. Олеле, олеле. Тук малко загубих контрол поради високата скорост, а пръста ми се схвана да натискам газта. Следващото състезание ще бъде малко по-диво, понеже ще бъде офроуд. Там да видите колко як тунинг съм направил на хик шестицата ми. Абсолютно всички коли съм тунинговал яко. Чакай! Тук нямах късмет обаче да взема завоя. Отново така! Само в едното платно мога да карам. Добре, че имам преднина. Мале, това аз имам километрична преднина. Още 100 пъти мога да се ударя и няма да ме настигнат. Не, 100 пъти ще ме настигнат, няма. Така е думата. Тъй сега. Защо ме буташ на срещното, бе? Аз не искам да карам от тук. Това нарочно е направено тъй. Е трудничко. Охой! 7 км. То свърши. Това вече за нас е нищо. С тая скорост 300 км в час аз минавам за секунди. Опа. Това тук вече ми е познато. Минавал съм доста. Айде, айде, искам да видим топ спида. То някъде ми го пишеше в гаража, може би като вляза там на детайлите на колата. Тук малко трудно има завойчета. Тук сега още един завой. Леко закачихме. Газ! Колко ли пари ще ми дадат за той нещо? Беше наистина дълго. А в GTA за разстоянието дават повече пари, тъй че за 6 минути я можех да го взема за по-малко, ако не се бях удрял. Epic Speed, погледнете горе какво става. 200 000 скор за Epic Speed. Оле-ле, мале. Километър. Вече сме тук. Направо това състезание ме успа. 500 метра. Ето го и финиша. И базикам се, искам да видя къде са другите. Те са още в пустинята. Финиш лайн! Така, да видим с колко съм ги бил. Да. 30 000. Преднината нещо няма видях. Май плех. Това е яко. Ще ми намали топ спида с 3. Но мен какво ме интересува? Погледнете само колко много бонуси дава. Така че ще го заменим. О, остава ни само битката с боса. Еми, ще го скъсам сега. Да я видим тази. Колата и наистина обещава победа. Ама няма да стане. Така. Ще дам всичко от себе си, за да я скъсам. Let's go! Погледнете само сега ускорението ми. Вече сме на 200. Така. Леле, 20 км. Жена, разкарай се. Не ме карай да те блокирам от тука. Да не можеш да минаваш. Така, 330. Би трябвало да я бия. И ще си включим нови колички. Олеле. Тази нещо се позабави, дали пък не се удари. Тъй, дръпнахме я. Вече има някаква преднина. Чакайте, не трябва много да дрифтвам, за да не губя скорост. Газ до дупка сега. В момент тук има завойчета. Да си запазя нитрото за след завоя. Ох, колко гадно дрифтва сега тази кола, бе, заради тия спирачки. Тая вече се оправдава. Газ. Леле, паднахме до 200. След тония завой. Това състезание може да е дълго колкото предното. Обаче, така като гледам, има доста повече трафик от преди. Преди почти нямаше кола на пътя. 13 км. Колко по-дълго бе? Охо, много тупам точки за Great Speed. А той мост ми любим газбука на него. Епик. Колко време ще успея да го задържа така? Я да видим. Тук има завой, ще го изгубя сега. То тук нагоре е невъзможно да го запазя. Той ме удари. Добре, малко ми помогна, за да не се блъсна другия в насрещното. Сега пък надолу. Какво е то чудо? Не знам даже и какво казах. Ох. Нещо това не ми се получи много добре. По-важното е, че печеля и това, че там препоръчва толкова високо ниво, не се плашете, защото на мен искаха 380, това съм 360 и някое. А виждате с каква преднина я бия. Къде си бе, жена? Всъщност не чак толкова голяма, да, ама не е толкова малка наистина. Опса. Колко 7 км. Не мога да завия, бе, и по-бавно завива тъпата кола. О, скоро ще вдигна 27 ниво. Супер. Аз не знам дали играта има някакъв макс левел. Но доста трудно ще го вдигнем, ако има. Виждате колко точки имах, 1 милион и нещо. Аз дори не съм на половината на играта, май. Поне не знам, така ми пише. Ще съм минал 26% от нея. Наве ми се струва, че съм малко повече. Както и да е. Май минах по дългият път. Не. Тъпа кола, бе! Как да завия? Всъщност, доста по-дълъг май съм минал. Ама другия е с повече завой. Чакайте, аз гледам пътя. Ще изхвърча. Не знам, все тая. И този удар колко ме разконцентрира само, бе. Колко мразят тъй. Шибан трафик. 3 км, добре, приключихме. Новите колички идват. На какво да се надявам? На едно по-ново ламбо, може би. Че това, дето в момента ми го предлагат, на някакво много смъртливо. И не ме кефи. Искам някое лъскаво. Айде, айде. Трай там. Бихте, честно и почтено. Къде да се размина, като той двете ленти има коли, бе. 500 метра, еми. Хора, безпощадна победа. Скъсах я. 4-4-4. Дори не изписва с колко време съм я бил. Точките си получаваме. 27 ниво. Така, бум, турбо с нитро. Слагаме го тук. Готови сме с това. Нека видим и новите коли сега. Приключихме с тази лига. Макларан! Красота! Следващата! Каква е тази марка, бе? Viper. Окей. И Audi. R8. С 10 цилиндров двигател. Красота! Ето го и офроуда. Както виждате, препоръчително ниво 310-то, моята X6 е 308, но това не ни плаши. 1044 коня. А първото офроуд нещо, евент, е такова за време, така че това ще бъде малко гадно като за начало, но няма значение. Hazard Company, окей. За жал, след това състезание ще се наложи да приключвам, но няма значение, следващия път ни очакват голям купон с още доста яки състезания, а пък лошата новина е, че като свършим играта, скоро май Need for Speed нова няма да излиза и ще останем без такава игра. Окей, добре, да започваме. Така, пътят е затворен, но ние ще го отворим. Започваме. Най-накрая малко по-кратко състезание, а не някакво 300 километрово. Така. Да пораздвижим гумите на това бебче. Имам 20 секунди на чекпоинт. Колко мразя, тъй бе. Наистина доста са намалили времето вече за каквото... камъни, не ги видях. Топлата ми е много висока и толкова ниски неща не ги виждам. Добре, че не се налага да влизам в моста. Добре, че не се наложи да влизам в тунела. Така. Каз. Тук ще играе ръчката. 4 км, минахме половината. Времето дори си го натрупах повече. Това е добре. Отново май само са ме наплашили с тия нива. Тук малко посъбрах камъните по стената. Аз това нитро забравих да го ползвам. Тук твърде много дрифчета обаче направих. Айде бе, тая кола ще върви ли? Не мога да я удържа. Газ. Цели 50 секунди. Тук направо спрях. Той сега почти спрях. Тая кола не е за дрифтове. Пък много се хлъзга, бе. И да му се не види. 49 секунди. Тук чекпоинтите са по-често и ще събера бонуси. Ето така, вече минути 5 секунди. Ние почти стигнахме до Airfield-а. Ето го пред нас. Така. Тук малко скокче да си направим. Последни метри. Ще скачаме. Супер. Финишлайн! Минахме го без почти никакви проблеми. Така. Бум. Леле, почти 600 бона. Това е много, много добре. Взимаме блок с джъмп, но на мен не ми трябва, трейдваме го. Имаме 50 парти токена. Тук имаме още доста състезания, така че следващият път ще се заемем с тях и с драг рейсовете. И така ще минем още една глава от нашите състезания. О-о! Забравих обаче, имаме и куриерски състезания. Там също съм направил тунинг на колата, тъй че ще бъде лесничко, но няма значение, всичко това ще направим следващия път. Надявам се днешният епизод да ви е харесал, ако е така може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сипте всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието и вече бай бай!